Преодолей страховете си, карти и ръководство е практическо ръководство за справяне с различни видове страхове, които ни пречат да живеем пълноценно и да се развиваме. Целта на книгата и картите е читателя да повиши своята увереност и да заживее по-спокойно, радостно и леко. Авторката Велина Петрарка предлага 35 карти, на които са описани най-често срещаните страхове, като страх от отказ, страх от неуспех, страх от самота, страх от болести, смърт и други. На всяка карта има въпроси и утвърждения, които помагат на читателя да осъзнае и да преосмисли своя страх. В книжката са представени 50 техники за справяне с страховете, които са разделени на две категории – активни и пасивни. Активните техники изискват физическо движение, а пасивните техники са медитативни. На картите е отбелязано кои са подходящите техники за всеки страх, като читателят може да избира и да предлага според своите нужди и предпочитания. Преодолей страховете си, карти и ръководство ще бъде полезен и интересен комплект за всеки, който иска да се освободи от своя страхове и да подобри качеството на своя живот. Изданието е вдъхновяващо и мотивиращо. Показва, че страховете не са неизбежни и неизлечими, а могат да бъдат преодолени с помощта на различни инструменти и упражнения.